направим една рецепта с тиквички. Нарязваме си тиквички. Ето тук в тавичката съм започнала да режа. 3 тиквички слагам. Нарязваме си тиквичките на четвъртинки. Тиквичката на половина и на четвъртинка. След което ще ги сложим в урната да ги запечеме. Тиквичките. Ще ги поръсим с малко олио. Ето така. Тази е малко по-дебела. Изсипваме си тук в тавичката. Ето е и третата. Последна тиквичка. Така ще срежем на половина. И на четвъртинка. Аз не режа с големи ножове, ако сте се белязали. Използвам средна големина ножове, но обичам да са доста остри. Последната тиквичка. Слагаме в тавичката. Така. Сега ще добавим малко отгоре. Много малко сол. Останалите подправки ще бъдат по-късно. Разбъркваме и слагаме в фурна с вентилатор на 170 градуса за около 15 на минутки, 20. Така да го разбъркваме, да не останат слети тиквички. През това време ще си изпържиме кайма с малко лук, 2-3 скелитки чесън и червен пипер. Така, сега ще разбъркам тук тавичка с тиквички. Ще пристъпиме към следващите действия. Така, най-напред ще си сложим измитият ориз. Ето така. Набираме си го добре. Ориза не е много, около 200 грама. Една такава купичка ориз изсипах. Сега ще си сложим томатен сок. Три такива купички същите. Ориза 1:3. Една лъжичка червено пиперче. Малко сол. И разбъркваме.
сос, червено перче. Хубаво да се получи хомогенна смес. Ще добавяме и малко копър и чесън. Така. Сега ще си добавиме нарязан наситно пресен чесън и копър. Ето така. Нека да има толкова вкусно с копър. И сега ще разбъркаме още веднъж хубаво цялата смес и ще го сложим в фурната да се запича. Ориза колкото водата, която се състоеше от доматен сос. Така объркваме хубаво и слагаме във фурната да се запече и след това ще видим какъв ще бъде резултата. Много хубаво пролетно ядене с томати, с тиквички, с ориз, чесънче. Така, ето нашата мусака е готова. И сега ще сипеме една порцийка. Ето как изглежда. Идеално направена, прекрасен вкус. Довиждане и до нови срещи.